Виждаме много маски и фалшиви хора. Виждаме как приятели стават непознати. Виждаме как любовта се продава евтино, а после хората се чудят защо са самотни. Не е нужно да си камък, за да се пазиш. Не е нужно да си студен, за да бъдеш внимателен. Защото често добротата се приема за слабост, а търпението за безкрайно позволение. Колко пъти човек прощава едно и също, колко пъти човек лепи счупеното доверие. Но идва момент, когато затваря вратата и продължава напред, без да се обръща назад. Понякога не трябва да трием сълзи, понякога трябва да трием хора. Който не знае как се обича, не бива да остава там, където боли. Не се молете, не гонете, не губете себе си за нечие внимание. Майната и на славата, майната им на парите. Когато останеш сам със себе си, да не могат да те стоплят, не могат да те спасят. Понякога най-доброто решение е да се отдалечиш. Не всеки заслужава още един шанс. Празните обещания не градят доверие, а красивите думи не заменят действията. Колко хора са стискали зъби и са мълчали, колко хора са падали и сами са се изправяли. Животът учи, че не всяко чувство е истинско и не всяко присъствие е любов. Не вярвайте на чувства, които не се пазят. Не вярвайте на вярност, която се появява само на думи. Не наричайте любов нещо, което носи само болка. Понякога не трябва да трием сълзи, понякога трябва да трием хора. Който знае как се обича, ще остане. Който не може, нека си тръгне. Ценете себе си и не се продавайте за лъжи. Който иска да остане, нека обича. Който не може, пътят е свободен.